Добър вечер от студиото на Местно време в Русе. В паузата на Европейското първенство по футбол и в навечерието на решителните двубои за титлата ще останем на спортна вълна. Този път обаче ще погледнем на спорта от друг ъгъл. Темата на предаването днес – предстоящото състезание по автомобилизъм на писта Русе в събота и неделя или най-масовото обществено събитие в града, посещавано дори при дъжд от над 30 000 души. След сериозни компромиси, много труд и съвсем немалко пари, макар и с закъснение, състезание ще има. Ще има и затворени улици, не само булевард България и булевард Христо Ботев. Ще има затруднено движение, промени в разписанията и маршрутите на градския транспорт. Този път ще има и нещо специално, нещо различно, ново и, надявам се, интересно. За специалните и не дотам неща, свързани с така нареченото Рали Русе, в студиото съм поканил главният организатор на това състезание Росен Даскалов и началника на сектор Пътна полиция Русе, главен инспектор Румен Кръстев. Добър вечер и добре дошли в студиото. Добър вечер. Господин Даскалов, защо се забавиха толкова много нещата? Обикновено писта Русе беше първия кръг от държавния шампионат, сега е твърде назад и общо взето индикациите бяха като че ли няма да има подобно състезание. Как се случи така, че русенци, а и не само, ще могат все пак да гледат това шоу? По принцип, тази година състезанието беше планирано за 15-16 юни, така че ако погледнем от този ъгъл, 2 седмици не е чак такова голямо забавяне. Но състезание наистина нямаше да има, тъй като дългогодишният организатор в лицето на СБА Русе, които го организират вече от 36 години, още в февруари месец са пуснали писмо и са се отказали от тази по-нататъчната дейност поради ред причини. Основната, което е финансовата и кризата в момента и също проблемите в Автомобилната федерация, както и всички останали федерации. Ние също си имаме проблеми, които се решават в движение. И така, инициативата я поехме в последния момент. Аз с немалката помощ, естествено, на старият организатор в лицето на господин Трифонов, СБА Русе, Хобикар, Пламен Пантелеев и други съмишленици, решихме, че ако наистина това състезание се провали тази година, както сме свидетели в почти всички градове, където е имало такова състезание улично, Варна, Стара Загора, дори София, следващата година вече всички институции казват: съжаляваме, но вие миналата година нямахте, защо пък трябва да има тази година? Тоест, вие се явявате в ролята на спасителя сега в последния момент. Поехме една тежка, така да се каже, тежка задача да се справим с това нещо. Общо взето, както и господин Кръстев ще каже, проблемите при едно такова състезание, което е наистина много атрактивно за всички, са много. Основно по организационни, по отношение на охраната, по отношение на затваряне на определени улици, по отношение на обезопасяване на трасето за зрителите най-вече. Знае, че всеки иска да гледа от възможно най-близо и най-хубаво место. Така че мисля, че ще се справим не само за това, защото сме поели инициативата, а също и за това, защото носим един по-млад дух в нас, хората, които го организираме, и наистина искаме да направим едно съвсем различно състезание, което до сега в България не е правено. За различните неща ще ви попитам след малко. Нека да включим и господин Кръстев в разговора. Автомобилните състезания са както много интересни, така и твърде опасни, както за пилотите, за състезателите, а и за публиката. Ако не се лъжа обаче, поправете ме ако греша, сериозен инцидент не помня да е имал в Русе на автомобилно състезание. Да, така е, за радост. Нямаме сериозен инцидент, но така или иначе през годините назад е имало такива инциденти. Дори и миналата година имахме един прецедент, който не се беше случвал до сега, когато един автомобил излетя и буквално на сантиметри спря от зрителите. Така че действително... Това на румънския футболист ли беше? Точно така, да. И предвид това, че пистата беше и мокра, допълнително така се създадоха предпоставки за това нещо. Но наистина основният акцент при едно такова състезание, освен, разбира се, не атрактивност, която има едно състезание и адреналина, който има,
неминуемо най-важното нещо е едно състезание да започне и да завърши благополучно, т.е. без инциденти и без някакви такива травми, които да настъпят, както с самите участници, така и с зрителите. Във връзка с това нещо искам да апелирам и да призова всички граждани, гости на град Русе, както и зрителите, всички, които ще присъстват на състезанието, да спазват разпорежданията на служителите, които са настанени в съответните сектори и осигуряват безопасността на движението, и да се спазват техните разпореждания по отношение на мястото, където те трябва да застанат, да не пресичат линиите и загражденията, които ще бъдат поставени. Това е, пак казвам, с тяхна безопасност и в тях интерес. Колко служители на реда ще има в двата дни на състезанието? Най-общо казано, нещата са разделени на две, тъй като едната част от служителите ще бъде ангажирана с така наречената вътрешна охрана, където ще се осигурява именно безопасността на зрителите. Друга една част ще бъде ангажирана с осигуряване на обходните маршрути и спирането на движението по тези улици, които ще бъдат затворени. И на тези места също ще има полицаи, които ще отрегулират движението и ще го насочват към обходния маршрут, който ще бъде създаден. Искам да кажа също така, че има създадена временна организация на движението, която вече няколко години успешно се използва. И за хората, които и транзитно преминаващи, включително водачи на превозни средства, които преминават през града, тировите има създаден обходен маршрут, който ще минава през булевард България, през ЖК Дружба и Чародейка и по улица Шипка отново ще се връща на главното направление, което е за Дунав мост. По същия начин е уредено и движението по другото направление, което е Русе-Варна. Сега, виждам, че вече някъде по трасето на затворения маршрут на писта Русе вече се намира и Калчо Петков в търсене, надявам се, на още любопитни факти около това състезание. Калчо, предполагам, че не сте затворили още от сега пътищата, за да направим този репортаж за нашите зрители. Здравей, Миро! Ние се намираме точно на улицата, където ще бъдат изградени боксовете на състезателите и на техните екипи. За първи път тази година тези боксове ще бъдат изградени тук, а зад мен се вижда част от трасето. Може би тук ще бъде големият завой, където автомобилите ще правят така наречения дрифт, нещо, което е много популярно за автомобилните маняци. Двама гости съм поканил тук тази вечер. Единият е Димитър Димитров, съорганизатор на това състезание, както и спонсор. Здравейте, господин Димитров! Здравейте, господин Петков! Кое е новото, което вие тази година ще предложите на зрителите? И защо сме точно тук? Вие предложихте да бъдем точно тук. Според мен това е едно от най-възловите места, защото тази година концепцията за провеждането на писта Русе е малко по-различна от последните над 20 броя, които са проведени до сега. Точно срещу нас, където в момента виждате, меко казано, един парк. Да, това са обрасли треви с някакъв празен билборд. Да, това цялото нещо в рамките на 48 часа ще бъде подравнено и ще бъде превърнато в една VIP зона, на която ще бъде изградена голяма сцена с озвучаване, за да могат, знаете сами, че тук се събират над 20 000 души да гледат това състезание, да могат да получат правилната информация, ще има перфектен кетеринг. Като казахте перфектен кетеринг, какво разбирате под перфектен кетеринг? Ще има масички с семки, както всяка година има, минерална вода, която определени хора продават по-скъпо. Значи за минералната вода няма да имат притеснение поне състезателите, защото тя е осигурена от други спонсори. Семките, знаете, че са типично българско продължение на всяко масово мероприятие, тъй че предполагам, че и те ще присъстват. Въпреки перфектния кетеринг. Но ще се постараем всичко останало, което зависи поне от нас, да е на ниво. На състезателите какви условия ще бъдат осигурени тук в този бокс? Значи по-подробно булеварда до частта в улица Борисова ще бъде затворен от петък вечер. Аз предполагам, че господата, които са в студиото, вече са разказали за това нещо. Тук ще бъде разположен основния бокс за всички гости. Идеята е, настанили се тук в петък, събота и неделя те да се чувстват комфортно и не да местят постоянно своите екипи,
а съответно в долната част на трасето има една друга изненада. Там ще има изградена картинг писта за всички фенове на високите скорости. Миро, слушам те. Калчо, като стана дума за кетеринг, моля те, попитай Митко Димитров. Каква музика ще предложи той покрай кетеринга? Това ми е много любопитно. Чалга ли ще има или пък нещо различно, като за автомобилно състезание? Каква ще бъде музиката, която ще се предлага на многобройната аудитория тук? Значи музиката ще бъде основно прилежащ. Тя ще бъде основно като за фон, за да поддържаме доброто настроение, защото сами знаете, че между отделните етапи в самото състезание, нали, моменти, в които пистата трябва да бъде освежена, да бъде почистена или така нататък, тъй че не залагайте, нали, не си представите, че това ще бъде една дискотека. Но идеята е, че което също е уникално, за първа година всичките зрители ще могат в горната част на трасето, т.е. възела, който е с булевард България, и в долната част да чуват едновременно коментара на гостите, които сме поканили да коментират, нали, самото събитие, т.е. всички хора да могат да знаят във всеки един момент в самото състезание или в тренировките или в етапите какво се случва. Тоест, музиката няма да е нещо страшно, което да наруши душевния мир и покой на многобройните живеещи тук. Абсолютно по никакъв начин. Идеята е да дадем добро осведомяване на всички хора, които ще дойдат тук, за да наблюдават. А тези, които няма да дойдат, как могат да гледат цялото това състезание? Да, тук имаме нещо, което миналата година нашата фирма опита да направи като прецедент. Не очаквам голям интерес лично за мен, макар че залагах, нали, наистина голям интерес, но той беше просто голям бум. В горната част на пистата, на един от високите блокове, които виждаме и от тук в далечината, ще имаме така наречения импровизиран ПТС. Тоест, оттам ще заснемаме цялото състезание от птичи поглед, да го наречем, и всички хора, които нямат физическата възможност да присъстват тук, аз ви уверявам, че те са много, защото миналата година имахме посещения от Индонезия, от Австралия и от къде не е. Тоест, посещение на сайта? Посещение на онлайн гледането, което е, тъй че всички ваши зрители могат да го наблюдават. Не знам дали е уместно да кажа на кой интернет адрес. Народният бизнес проявява ли интерес към това събитие? Все пак то се прави с някакви средства и то не е малко. Ами на първо място се радвам, че успяхме да направим една така един доста добър екип между общината, между спортния клуб, който го организира, и една идея, която те поеха много добре от нас като генерален спонсор, т.е. че няма как една фирма да сама върху плещите си, т.е. не, че няма, винаги има как, но прекалено скъпо удоволствие е провеждането на едно такова състезание, и ние разработихме, въпреки краткия срок, една много хитра маркетингова стратегия, в която популяризирахме в рамките на 5 дена до всички фирми, които няма значение дали са с национален мащаб, световен, или са локални работодатели тук в града, максимално да подпомогнат с минимални суми. Отзоваха ли се? Ами до момента резултата за мен е повече от успешен. Ще се възползвам в момента да благодаря на първите 38 фирми в града, които подкрепиха, нищо че с минимални суми. Благодаря и на тях от името на организаторите, лично от мое име. Очакваме в следващите 2-3 дена поне по 2 да стане тази бройка. Това е хубаво, аз ви пожелавам успеха. Сега искам да ви представя Нихат. Нихат, заповядай. Нихат е механик, който поддържа този автомобил. Надолу ли? Нихат, ще се състезава ли този автомобил? За тая година, особено за нашето русинското рали, сме подготвили абсолютно нов автомобил, като залагаме на марката BMW. Сега, марки няма да споменаваме само. Лесно ли се поддържа един такъв автомобил? Скъп ли е? Поддръжката е изключително скъпа и особено нали, с липса на... Тоест, това е един автомобил, базов автомобил, от който се прави състезателен, или има нещо по-специално? Ами автомобила по принцип е от М-серията на BMW. Той е с мощния двигател за тая серия и има достатъчно качества, за да може да бъде и състезателен. Каква скорост развива? Ами 230 до 260. Само, че гледам, гумите са малко изтъркани, или за пистов автомобил, който се състезава на такава писта? С ликови гуми трябва да са задължително такива за сух терен.
Този автомобил, той е само за един човек, навигатор стои ли или в този... Не. В българския шампионат, по принцип, за пистовия шампионат, навигатори не е нужно да има. За колко време можете да смените гумите, ако случайно завали дъжд? 4 гуми за около 40 секунди. Сменяте 4 гуми. Колко време са нужни на тези гуми, за да се подгреят? Една обиколка с добър пилот. Добре, аз ще те помоля само да се качиш. Може ли така да го завъртиш тук? Аз се опитам да отцепя движението. Добре, качвай се. Само да мърднем оператора малко по-насам. Ако успееш да го направиш, аз ще се опитам да отцепя движението. Ти си сваляш кормилото, така ли? Гледай ти колко интересно. И сега, чакай. Ето ти е кормилото. Така, слагаме волана на шлиците. Добре. Затваряме, аз ще се опитам сега да отцепя движението, за да можеш ти само да се справиш с това нещо. За сега е чисто, да народната полиция не ме глоби, но давай. Има коли, които са малко по-назад. Дай да видим сега какво ще стане. Нещо, паленето ни се отдаде. Минавай, да пуснем девойчето да мине. Минавай. Чуваме ли се в студиото? Чуваме се, да. Явно натиснах някакво копче. Може пък за добро да е, за това да не иска да тръгне в момента, но пък на състезанието ще тръгне със сигурност. Разбира се, на състезанието ще се справи. Миро, това е тук от нас. Така, аз не съм благодаря ви много в тази кола. Благодаря ви. Хубаво стана, че не опитахте все пак, защото не знам дали знаеш, но началникът на сектор КАТ все пак е при нас. Нека да не си изпросваме и така ние в аванс някои глоби, пък и да подтикваме хората към подобни изпълнения. Господин Даскалов, това е вашата кола, предполагам. Да, така е. Освен като организатор, ще участвате ли и като състезател? Разбира се. Не можете да устоите на това изкушение. Не. Добре, но какво ще стане, ако съвсем реално е да спечелите според мен едно подобно състезание? Хората ще кажат, направи състезание, взема си го. Напротив, не толкова реално. Винаги има много въпросителни. Освен това, ние разработваме, както каза колегата, изцяло нов автомобил, който това ще му е първото състезание. И така или иначе, вие знаете, че всяко ново нещо има нужда от доста усъвършенстване, така че съвсем не е възможно това да се случи според мен. Има така много сериозни претенденти в нашия клас, специално този, който е кралския клас, така наречен. Там са Илия Царски, Румен Дунев, Константин Маршавелов. Те ще присъстват абсолютно всички, така че са големи имена от спорта. Маршавелов спечели миналата година. Да, така е. Загатнахте за част от новите неща по време на писта Русе. Митко Димитров, съорганизатора, също каза, впечатлен съм, 38 фирми, ако добре съм запомнил, са помогнали до този момент. Прям въпрос, директен, колко струва Организацията на състезанието струва между 25 и 30 хиляди лева, като никой не може да каже финалната сума колко ще бъде, докато не приключим. Поехме инициативата за едно съвсем нова организация, както казах в началото, на пазарен принцип. По този начин първо да довърша защо така ние не се отказахме от тази идея. Освен така спортната емоция, желанието да не загубим, на нашия град да не загуби това мероприятие. Така повечето така фенови са гледали редица състезания в световен мащаб, най-известните от които са в Монте Карло, сега имаше миналата събота неделя във Валенсия. Значи не напразно такива градове затварят улиците си за няколко дни, дори в Монте Карло се затварят за цяла седмица. Нормално е и Русе да си затвори улиците. Не, ние само 2 дена, една улица. Но те сигурно имат повече артерии от нас. Напротив, Монте Карло съвсем няма много артерии. Искам да ви кажа, че цялото движение се обърква тотално. Така имал съм щастието да бъда няколко пъти там. Но така, едно такова мероприятие, освен зрителите от самия град, носи още толкова зрители, които идват от другите градове. Тази година приехме рекламна кампания, сложили сме билборди
из цяла България, общо взето 10 билборда на възловите магистрали. Така, раздали сме над 1500 плаката по всички градове, чрез нашите клубови, съмишленици, фенови, магазини и така нататък. Съответно и сега и чрез вас каним абсолютно всички фенови да присъстват на едно съвсем различно състезание. Както каза Митко Димитров, идеята е да концентрираме боксовите на така наречения булевард Бозвели, който е нов булевард за нашия град. Той съществува от няколко години. И така с немалката подкрепа на господин Стоилов, кмета на община Русе, получихме така доста трудно подкрепата и на полицията, която все пак трябва да охранява и да отцепи този район. Така ще имаме малък проблем с паркираните автомобили, които така искаме да поканим всички граждани, може би господин Кръстев ще го спомене, след петък на обяд да бъдат така любезни да преместят автомобилите, които са паркирани на Бозвели, за да не се наложи ние да правим това нещо и да правим допълнителни разходи. Веднага даваме думата на господин Кръстев. Кажете, моля ви, точно кои автомобили, в кой участък от време е хубаво хората да ги преместят и има ли санкции, ако те все пак нямат възможност да го направят? Наистина тази година за пръв път като новост в русинския шампионат се предвижда боксовите на закрития парк на автомобилите да бъдат по булевард, по улица Бозвели, която ще бъде затворена в отсечката между булевард Цар-Освободител и Борисова. Предварително искам да кажа, че това нещо ще стане още в петък в следобедните часове до неделя, докато приключи състезанието. Ще бъде изградена временна организация на движението, ще бъдат поставени съответните знаци и така ще бъде обезопасено самата улица. Ще има достатъчно информация за водачите, които се движат по другите артерии, да стане ясно, че улицата е затворена. Ще има преградни пана, които ще бъдат поставени. Така че смятам, че в тази посока няма да има някакви проблеми. За санкции умишлено ли не споменавате? Не исках да довърша, само да кажа, че и улица Моткурова, която пресича Бозвели от двете страни, също ще бъде затворена с оглед да не излизат превозни средства на нея, тъй като те ще бъдат обозначени като улици без изход. При поставянето на съответните знаци, които забраняват каквото е предложението за забрана за спирането или паркирането в тази част на улица Бозвели, която ще бъде затворена, и съответно, ако се сложи указателна табела в какъв диапазон ще бъде затворена тази улица, това предполага гражданите да се съобразят с това нещо и съответно да изпълнят разпорежданията. Това става, разбира се, със съгласуване на общината, която, както знаете, е стопанена на пътя. Ще има ли къде да паркират тези хора обаче? Това са хора, които живеят на тази улица. По принцип, така или иначе, когато се налага да се извърши затварянето на даден участък по някакви причини, било то поради авариен ремонт или в случая както има състезание, така или иначе не е казано, че човека, който живее в блока, трябва да паркира точно пред входа си. Нали? Има достатъчно междублоково пространство, където, пак казвам, може би ще бъде известно неудобство, но в рамките на 2-3 дена е това нещо. Знаете ли, господин Кръстев, затова правим и това предаване, уважаеми зрители. Опитваме се да покажем на хората, че въпреки някои неудобства, въпреки шума, рева от двигателите, това е нещо, което е необходимо в глобален мащаб на Русе. Въобще е необходимо нещо да се случва в нашия живот, така поне смятам аз. Затова и се правят подобни неща, затова и толкова много фирми, 38 на брой разбрахте, си подават ръка. Още един прецедент, още нещо уникално, което не се е случило в този град, който иначе всички с гордост наричаме малката Виена или вратата на България към Европа. Господин Даскалов, споменахте вече за някои от новите неща. Какво още пропуснахме? Картинг ще има ли последно за децата? Някаква друга идея имахте? Ще возите ли зрители по време на тура? Да, както знаете, от една година стопанисваме закрита картинг писта в един от мол центровете в Русе.
Така една от основните идеи, заради които така я направихме, това е за да могат всички подрастващи деца да си намерят едно така занимание, което да намали агресията по пътя, от друга гледна точка да има възможност всеко едно дете или подрастващ да придобие тези качества, които по никакъв друг начин не могат да бъдат придобити за управлението по-нататък на един автомобил. Тоест, дали ще бъде лед, сняг, дъжд, кал, пътната настилка, седнал ли веднъж едно дете на картинг, оттам нататък всички тези условия, управлението на автомобила, всички такива условия става с така наречен условен рефлекс. Този рефлекс обаче ще могат ли да го покажат децата на състезанието? Разбира се. Значи, трябва да ви кажа, че деца на второто идване и второто седане на картинг вече просто вие сте правили репортажи изумително как се справят. Не сме правили на пистата, аз затова ви питам. На самата писта около нея ще има ли такава атракция? Така, значи на самата писта предвиждаме в точно тези две улици, които ще бъдат затворени за боксовите, предвиждаме в края на едната улица към Пристол да отделим един малък участък и да извадим достатъчно голям брой картинги с някаква съвсем такава по-лесна траектория и по-малък по дължина участък. Идеята е да има възможност деца да карат заедно с пилоти като Румен Дунев, Илия Царски. Всички те са тръгнали от картинга, нали, заедно сме карали преди много години. И така ще бъде много интересно и атрактивно за всички, нали, желаещи да пробват и картинга в този така наречен моторспорт уикенд. Другата атракция, за която имаше само предварителна информация. Другата атракция ще бъде в неделния ден, тъй като съботния ден е много така притеснен от към допълнителните организации, които се налагат и от по-дългите тренировки. Неделния ден в паузите между маншовите, които са 3, долу-горе така планираме да бъдат около час паузите. Ще имаме ринг такси. Това е така нареченото. Ще има възможност на кратък участък, който е долу на самия площад на мелницата, да возим всички зрители, които имат желание, с няколко състезателни автомобила. Те трябва да бъдат специално оборудвани. Трябва да имат допълнителна седалка, колани, каски, нали, съответно. Полицията какво мисли по този въпрос? Не е ли опасно? Разбира се, че е опасно. В крайна сметка, предполагам, че състезателите, това ще бъде един премерен риск, който ще бъде направен. В тази връзка искам да допълня само съвсем нещо, което в началото, може би, трябваше с това да започнем. Един от основните акценти, все пак гражданите на Русе и изобщо гостите, които бъдат тук, следва да имат предвид това обстоятелство, че преди състезанието и по време на състезанието ще има усилени патрули, които ще бдят за спазване на правилата за движение. Ще бъдат поставени също и мобилните камери. Господин Кръстев, това е нещо много важно. Ще има ли допълнителни мобилни камери? Къде да внимаваме, когато пътуваме? Ами навсякъде. Общо взето навсякъде по пътищата и основно по пътищата. Нали? Това са основните места, където трябва да се внимава. Няма как да ви кажа точно къде да карате по-бавно и къде по-бързо. Да се оглеждаме повече. Не, чисто и просто да спазвате ограниченията. Това е основното и правилата за движение. Приемам съвета ви. Приемете още един въпрос. Да. Винаги съм се замислял по време на такива автомобилни надпревари, не се ли вдига адреналина на самите зрители? Възможно ли са така надпревари между самите тях? Увеличавате ли вниманието си пътна полиция на пътя преди, около и по време на подобно състезание? Да, разбира се, това е един от акцентите, тъй като еуфорията по време на такива състезания е голяма и предвид това, което се случва на пистата, голяма част забравят, че състезанието се провежда на закрит маршрут и е на определена писта. Всичкото другото останалото е спазване на правилата за движение. Добре, благодаря ви, господин Даскалов. 10 секунди съвсем накратко. Какво ще се случи в събота и неделя? В събота и неделя ще има един моторспорт уикенд, който до сега не се е случвал в България. Надяваме се да се представим добре ние като организатори, надяваме се да зарадваме всички участници, зрители, фенове и се надяваме това нещо стане една традиция. Благодарим на всички фирми, които се гласиха да рекламират в нашето мероприятие. На никога не сме искали пари, така да се каже, за нищо. Надяваме се продукта, който ще бъде заснет след това да бъде излъчен по доста телевизии и по този начин също да допринесем за популяризирането на нашите рекламодатели. Изобщо се надяваме на едно ново начало, което ще бъде една така радост за нашия град и за всички участници в него.
Добре, ако харесвате автомобилния спорт или просто искате да видите нещо различно, уважаеми зрители, не бива да пропускате това шоу, което ще се случи в Русе в събота и неделя. Още повече, то е напълно безплатно, в случай, че грохотът на автомобилните двигатели по-скоро не ви привлича. Бъдете снизходителни към тези, които се забавляват и моля ви, преместете колата си от трасето, за да не пречи. Благодарности на нашите гости Росен Даскалов и Румен Кръстев. Пожелавам им успех с това сериозно предизвикателство, с което са се захванали. Благодаря на вас, уважаеми зрители, че бяхме заедно. Хубава вечер и дано при вас е поне малко по-хладно, отколкото при нас в студиото. Довиждане!